Здравейте! Продължаваме с поредицата кои са основните грешки, които се допускат при участие в изложение. Като организатор с 25 годишна практика, ние имаме богат опит в тази насока. С радост искаме да споделим вас проблемите, с които често сме се срещали, за да може вие да ги избегнете в бъдеще. Ние мислим за вас и смятаме, че е много важно този опит да ви го предадем, за да може да бъдете успешни. Това е нашата насока, но определено има неща, в които не сме експерти, затова с радост бихме обменили опит с вас. Споделете трудностите от ваша гледна точка, какво ви е притеснило и с какво сте се сблъскали. Конфуций казва, истинското знание е да държите на това, което знаете, но и да признаете, когато не знаете нещо. Всяко едно участие в изложение трябва да започне с подготовката много по-рано. Сега ще ви кажа какво имам предвид и това всъщност е грешка номер 2. Много от фирмите са заети и не обръщат внимание на уебсайтовете си и на социалните мрежи. Обърнете специално внимание на сайта си. Актуална ли е в него информацията, координатите, има ли излишни неща, които биха попречили на клиентите ви да стигнат до същинската информация. Ако се наложи, може да ги промените, да качите актуални новини за дейността си, за проекти, които скоро сте осъществили. Задължително трябва да публикувате мнение на досегашните си клиенти и техните препоръки. Хората обикновено четат тези редове, защото виждат реално, че фирмата работи и то успешно. Това определено им влияе при взимането на решение, дали да изберат вас като партньор. Трябва да има информация, която е качена на сайта ви, че ще участвате на изложението, за да знаят клиентите къде могат да ви намерят в този период. Обикновено ние като организатори предоставяме готови банери с различни размери, за да можем да ви улесним максимално. Сложете и новина за участието, кои ще бъдат хората на щанда, с кого ще могат да се срещнат вашите клиенти. Ако сте поканили, примерно, ваши партньори от чужбина или ако сте планирали фирмено представяне в определен ден и час, отново сложете подробна информация за това. Сайтът трябва да бъде и добре видим през телефон, защото повечето от хората използват мобилните си устройства за влизане в интернет. Определено при участие се генерира трафик към вашия сайт и при посещаването му клиентите трябва да са наясно какво предлагате, какви са възможностите ви, за да знаят какво точно да очакват при контакт с вашата фирма. Другото нещо, което просто не трябва да пропускате, са социалните мрежи. Проверете отново дали има точни координати за връзка. Това е информация, до която хората достигат буквално денонощно, така че е много важно да бъде актуална. Посочете при координатите ви в каталога, освен телефони, имейли и уебсайт и всички мрежи, в които работите. Всеки един допълнителен канал би улеснил връзката с вас. Искам да споделя и какво ние правим като организатори. Особено много наблягаме на социалните мрежи. Според подадената информация от изложителите, кои са техните потенциални клиенти, ние се насочваме към социалните мрежи, било то Facebook или LinkedIn, или съответно и двете. Имаме групи и страници на отделните изложения, където качваме новини, продукти и услуги, предлагани от фирмите. Публикуваме постове за тях, пускаме реклами, обяви и много други. Завършвам отново с Конфуций, който казва, отдавна е прозрял, че във всички неща успехът зависи от предварителната подготовка. Без нея неуспехът е сигурен. Затова доскоро и се подгответе добре, за да достигнете до клиентите си и бъдете видими за тях. Една от стъпките минава през уебсайта ви и социалните мрежи. Чао, до скоро!